на практика 99% от хората на хемодиализа не дочакват такава операция. Призив за помощ бе изпратен от 27-годишен тежко болен млад човек. Младият Христо Георгиев от Етрополе, активен спортист, изведнъж открива как един главобол може да се превърне в съдийският сигнал, който слага край на нормалния му живот. Главоболът на младежът всъщност е причинен от тежко бъбречно заболяване, наречено гломерулонефрит. Христо има нужда от трансплантация на бъбрек, като донор ще бъде неговият баща. За съжаление, цената на операцията е непосилна за семейството му. Христо обаче не е сам в своята битка. Освен родителите му, с него са и безбройните му приятели, които чрез дарителски кампании и благотворителни мачове до момента са събрали половината сума. Намираме се в болница Царица Йоана, където сега един млад човек ще ни разкаже за денят, в който целият му живот се преобръща. Беше събота или неделя, ако не се лъжа, и си бях в Етрополе при моите родители. И имах болки в главата известно време, обаче това съм бил на 23 години, 24 години, изобщо не обръщах внимание на тези неща тогава. Майка ми обаче настоя да ми измери кръвното, то беше порядъка на 180-120, което е адски много. Отидохме в болницата в Етрополе, направиха ми кръвни изследвания и се оказа, че креатинина е много висок, което означава бъбречно заболяване. Веднага бях насочен към отделението по нефрология в ИСУЛ, което е много добро наистина. И за съжаление се оказа много тежка диагнозата. Много прогресивно се разви от заболяването, само за месец започнах диализа, просто гръм от ясно небе. Диагнозата, която е поставена на Христо, променя живота му завинаги. Без да знае, младият човек се е превърнал в жертва на тежко бъбречно заболяване, наречено гломерулонефрит. Каква диагноза ти поставих? Гломерулонефрит, най-общо казано, иначе полулунен гломерулонефрит. Доста дълго диагноза. Обясни на нашите зрители какво представлява тази диагноза, какво е това всъщност? Най-просто казано, бъбреците не функционират, не пречистват кръвта и кръвта се замърсява, много бързо може да настъпи смърт само за няколко седмици и затова се налага апарата да върши тяхната работа. Христо е поставен на хемодиализа само месец след като му е поставена тежката диагноза. От този ден до сега са изминали 3 години, време в което 3 пъти седмично по 5 часа Христо е прикован на стола за хемодиализа. От тежката процедура тялото му и всичките органи се износват постепенно и сигурно. Какво предстои? Какво е решението на твоят проблем? Единственото решение е трансплантация на бъбрек. И това повечето бели държави по света се прави от трупен донор. Има си списък на чакащи, има си хората даряват органи, нали, когато не дай си Боже стане злополука и смърт. Хората даряват органи, но в България като че ли изобщо не е уредено това, няма такава програма. Тази година, ако не се лъжа, от трупен донор с 2 операции в началото на годината, което е нищожно. Списъкът е около 900 човека на чакащите, има само 2 операции от трупен донор. И това е общо взето на практика 99% от хората на хемодиализа не дочакват такава операция. Доктор Стоянова лекува Христо. Тя обясни за нас, че хемодиализата е временно решение, което носи своите сериозни негативни последствия. Христо 2009 година е на хемодиализа. Основното му заболяване е хроничен гломерулонефрит, довел до хемодиализата. Хемодиализата е извънбъбречен метод за очистване на кръвта от отпадни продукти и обикновено доста осложнения има по време на хемодиализа. Диализата си оказва влияние. Вторичната анемия, костната болест, която се появява по време на хемодиализа. Всъщност диализата изморява и изхабява организма постепенно. Постепенно, да. И това бъбречната трансплантация е оптимален метод за лечение на хроничната бъбречна недостатъчност. Нищожният процент операции у нас и рядката кръвна група на Христо намалява шансовете му за трансплантация до 0. Решението – бащата на Христо Павел иска да стане донор на своя син. Това обаче не решава проблема. Предстоящата трансплантация трябва да се извърши в Инсбрук, Австрия, за което са необходими 67 000 евро. Баща ми искаше още от началото да ми стане донор, обаче аз не исках да рискувам неговото здраве, въпреки че рискът е минимален за него. Но имах редица операции, много тежки, много мъчителни и накрая се реших да се съглася. Това
Това беше само част от историята на Христо, един 27 годишен младеж, чието живот се преобръща буквално в един ден. За животоспасяващата му операция са необходими 67 000 евро. Христо до момента със своите приятели е събрал половината сума. Ако желаете да помогнете на Христо, можете да изпратите СМС с текст DMS Христо на номер 17777, да направите директно дарение на неговият сайт ineedhelp.org или пък по дарителските сметки, които виждате на екрана. Нека всички заедно помогнем на Христо да живее един нормален живот.